Имало едно време 3 малки прасенца, които живеели в края на гората. Един ден 3 братя решили да построят свои собствени къщи. Най-големият искал да направи най-здравата къща, но другите искали да приключат с работата бързо. Най-малкото прасенце бързо построило къща от слама. Това беше толкова лесно. И я завърших веднага, казало то. Но къщата от слама била толкова лека, че не изглеждала здрава. Средното прасенце положило малко повече усилия и направило къща от дърво. Тази къща изглежда доста хубава и здрава, помислило си то. Но стените, направени набързо, не били напълно стабилни. Най-голямото прасенце отдели време и построи здрава къща от тежки тухли. Тази къща ще ме защити от всичко, каза то с гордост. Един ден гладен вълк се разхождаше из гората и видя къщичките на прасенцата. Най-напред се приближи до къщата от слама и почука на вратата. Пусни ме вътре, иначе ще унищожа теб и къщата ти, извика той. Малкото прасенце отговори със страх. Няма да те пусна вътре, махай се от тук. Вълкът намери клонче и го запали. Горещото клонче хвърли към сламения дом. Сламата бързо се запали и къщичката скоро се обгърна в пламъци. Малкото прасенце веднага побягна и се скри в дървената къща на брат си. Вълкът дойде при дървената къща и отново почука на вратата. Пусни ме вътре, иначе ще унищожа теб и твоята къща, заплаши той. Средният прасенце се опита да бъде смело. Няма да те пусна вътре, моята къща ще ме защити. Но вълкът този път запали голямо парче дърво и го хвърли върху покрива на дървената къща. Дъските пламнаха и къщата се срути за кратко време. Двете прасенца, изплашени, избягаха и намериха убежище при тухлената къща на големия си брат. Когато вълкът стигна до тухлената къща, извика ядосано. Пусни ме вътре, иначе и тази къща ще бъде разрушена. Най-голямото прасенце смело отвърна през прозореца. Тухлената ни къща никога няма да се срине. Каквото и да правиш, ние оставаме тук. Вълкът опита същия метод, като запали голямо парче дърво и го хвърли към тухлената къща. Но огънят не успя да повреди тухлите. Колкото и да се мъчеше, къщата остана здрава. Умореният и ядосан вълк най-накрая се отказа и се отдалечи от гората. Прасенцата се прегърнаха и благодариха на големия си брат, ако не беше здравата ти къща, нямаше да сме в безопасност. Голямото прасенце се усмихна и отговори. Трудолюбието и търпението винаги се отплащат. Радвам се, че сте в безопасност. От този ден нататък 3 прасенца заживяха щастливо заедно и не позволиха на вълка отново да ги притеснява.